Изключително сериозни са ремонтните дейности и в клиничната лаборатория, която временно е преместена в западното крило на вътрешното отделение. Нови облик и оборудване ще създаде капацитет на болницата за по-голям брой изследвани показатели и ще доведе до увеличаване на поток от пациенти и качество на изследванията. Всички лабораторни резултати от изследванията ще се регистрират в компютрите и по този начин могат да се ползват от лекарите, без да е необходимо те да ходят до лабораторията. Ремонтните дейности са обхванали вътрешно отделение. Там се изграждат помещения за новото отделение за долекуване. Проектът подкрепа за повишаване на диагностично-лечебния капацитет и подобряване възможностите за долекуване и продължително лечение в МБАЛ Разлог е на стойност 4 милиона 630 хиляди 661 лева. Проектът ще подобри здравната инфраструктура на община Разлог и ще позволи да бъдат преодолени съществуващите проблеми в медицинското обслужване на населението.